Добре дошли в канала Моето здраве! В това видео ще ви представим 9 от най-ценните билки при възпаление на пикочния мехур и пикочните пътища, както и при камъни в бъбреците. Техните лечебни свойства са доказани в нашата народна медицина и всеки, който има проблеми с бъбреците или чести инфекции на пикочните пътища, трябва да ги познава и използва в ежедневието. Симптомите на възпалението включват изгаряща болка при уриниране, отделяне на малко количество урина, наличие на кръв в урината, остра болка в долната част на корема или долната част на гърба, силна умора, неразположение и постоянна леко повишена температура. За щастие, съществуват редица естествени средства и билки за лечение на тези възпаления, които освен че ускоряват лечението, също така и намаляват значително риска от повторно настъпване на подобна инфекция. Правилната диета е една от първите стъпки в терапията на бъбречните заболявания. Елиминирането на някои храни от менюто и увеличаване количеството на други може значително да намали симптомите на възпалението и да ускори лечението. Необходимо е да се изключат храните, които често влошават хроничните възпалителни заболявания. Такива са бяла захар и сладкарски изделия, млечни продукти, пържени храни, кафе, газирани напитки, шоколад, алкохол, лимони и домати. Препоръчват се предимно пълнозърнести, пресни, нерафинирани и натурални храни. Задължителен е също така и прием на около 3 литра вода на ден. Водата е отлично средство за пречистване на пикочните пътища и подобряване на диурезата. Поддържайте този прием на течности за минимум 3 дни до отшумяване на симптомите. 1. Червена боровинка. Червената боровинка е едно уникално природно средство за здрави бъбреци и за профилактика при цистит. Тя доказано подпомага изхвърлянето на пикочна киселина и разтварянето на бъбречните камъни. Тя е известна от векове с мощния си противовъзпалителен ефект върху бъбреците и уринарния тракт. Червената боровинка е един от най-популярните продукти за подкрепа на уринарния тракт и борба с инфекциите на отделителната система. Противовъзпалителното действие се дължи на активните антоцианиди, които възпрепятстват прикрепването на бактерии по стените на пикочния мехур. Червената боровинка има ясно изразено диуретично действие и спомага за възстановяване на лигавиците, действа противовъзпалително и антиоксидантно. Сок, чай или добавка от червена боровинка предотвратяват захващането на бактериите за лигавицата на пикочния мехур и улесняват отделянето им с урината. Половин чаша натурален сок от червена боровинка е подходящо средство за ежедневен прием с цел лечение на инфекция на пикочните пътища. При наличие на хронична инфекция може да се приема по 1 чаша сок на ден. Особено изразено е действието на сока от червена боровинка в случаите на често повтарящи се инфекции на пикочния мехур. 2. Куркума. Една от най-препоръчваните билки за лечение на бъбреци е куркумата. Нейната активна съставка куркумин предоставя антиоксидантни, противовъзпалителни и аналгетични ефекти, които могат да бъдат полезни при лечението на широк спектър от заболявания. Хората използват като лекарство за пречистване на бъбреците в продължение на стотици години, тъй като намалява подуването, елиминира токсините и благоприятства разрушаването на малки камъни в бъбреците, образувани от соли и протеини. В допълнение тя оказва добър диуретичен ефект върху пикочните пътища. Създава и защитна бариера срещу бактериите и вирусите, които причиняват инфекции. Може да включите билката в ежедневието си като хранителна добавка, чай или смути. 3. Джинджифил. Джинджифилът е най-широко използваната подправка по целия свят. Тази билка често се използва при стомашни проблеми, но също така помага за пречистване на черния дроб и бъбреците. Коренът на джинджифила притежава богатство от противовъзпалителни, аналгетични и детоксикиращи вещества. Джинджифилът е и познато народно средство при болести, които засягат пикочната система, като камъни в бъбреците и различни възпалителни процеси.
Доказано е, че джинджифилът намалява възпалението, спомага за премахването на токсините от тялото и дори има способността да подобрява бъбречната функция. 4. Целина. Целината се използва от векове като естествен диуретик. Това растение помага на тялото да елиминира токсините, като увеличава отделянето на урина. Целината се счита за стимулираща билка за бъбреците, тъй като възстановява киселинния баланс в организма. Можете да включите целина в свежа зелена салата, вкусен диуретичен чай или да си направите полезно смути с зелена ябълка, джинджифил и мед. Точната рецепта можете да откриете в нашия Instagram профил. 5. Мечо грозде. Това е добре познато народно средство при бъбречни заболявания. Действието на тази билка включва успокояване на болката и пречистване на пикочните пътища от попаднали в тях бактерии. Може да се използва като вкусен чай, приготвен по следния начин. Една супена лъжица от билката се накисва за една нощ в половин литър вода. Сутринта се вари в продължение на 5 минути. Прецежда се и се приема по половин чаша, 4 пъти на ден след хранене. Тъй като действието на мечото грозде е по-добре изразено при алкална урина, се препоръчва добавянето на една чайна лъжичка сода бикарбонат към течността. Билката е особено ефективна за облегчаване на остри инфекции на пикочните пътища и бъбреците. 6. Магданус. Тази зелена билка е много повече от красива гарнитура в чинията ви. Магданусът е пълен с флавоноиди, витамини, минерали и антиоксиданти. Можете да го използвате като полезен чай, под формата на смути или да го включвате редовно във вашите салати. Размерът и броят на камъните значително намалява, а бъбречната тъкан става поздрава. 7. Глухарче. Глухарчето действа като естествен диуретик и подпомага отделянето на урина, като по този начин подобрява бъбречната функция и имунната система. За да използваме лечебните свойства на растението, е добре да консумираме чай от корените или листата на билката 3 пъти дневно. Чрез увеличаване на урината, билката помага за прочистване на бъбреците и пикочния мехур от бактериите и подпомага лечението. 8. Копривата също се използва от векове в българската народна медицина и е позната със своите пречистващи свойства. Има диуретично действие, пречиства организма и намалява риска от образуване на камъни в бъбреците. Активните съставки в копривата премахват възпаленията и стимулират отделянето на урината. Копривата действа благоприятно при възпаления и инфекции на пикочните пътища, камъни в бъбреците и други подобни проблеми. Растението оказва също нормализиращо действие върху хормоните в тялото. Тя помага за отстраняване на песъчинките, които могат да се натрупат в бъбреците и пикочния мехур, и по този начин облегчава възпалението в пикочните пътища. Високото съдържание на калций в това растение способства за отстраняване на излишните течности в организма, без да подлага на риск електролитния баланс на тялото. Копривата пречиства и намалява болката в бъбреците, като помага за премахването на камъните по естествен път. Може да се използва под формата на чай, салата или дори в различни ястия. 9. Шипката е уникално растение, което се използва в народната медицина за лечение и профилактика на бъбречните заболявания. За лечебни цели можете да използвате не само плодовете, но и корените. В традиционната медицина се използва чай от корен на шипка за лечение на камъни в бъбреците. Дивата роза, както я наричат някои лечители, ви позволява да нормализирате метаболизма и да ускорите детоксикиращите процеси в тялото. Лечебните ефекти се постигат благодарение на богатия химичен състав на плодовете и корена на шипката. Те съдържат множество витамини, минерали и ценни микроелементи. Използването на плодовете на това растение може да повиши защитните сили на организма и да предотврати развитието на много заболявания. Тя е идеалното средство за облегчаване на състоянието при различни възпаления, в това число и възпаление на бъбреците.
Чаят от шипки успешно ще освободи тялото ви от излишните течности и натрупани токсини. Споделете с нас в коментарите, ако и вие знаете ефективни домашни средства за лечение на възпаление и камъни в бъбреците. Ако това видео ви харесва, дайте му палец нагоре. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващото ни полезно видео.